Правосъдният министър Надежда Йорданова ще поиска от Висшия съдебен съвет предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор. Иван Гешев изрази надежда, че това не е лична политическа вендета. Няма нищо политическо в това, ние настояваме да спазваме закона. Газовата връзка с Гърция ще бъде завършена през юни, обяви от Белград премиерът Кирил Петков, който е на официално посещение в сръбската столица. Връзката ни с Сърбия, с Северна Македония, с Гърция може да бъде обединена под един общ пазар за търговия на газ. Убийство под трасе с жителите на община Антон. Жертвата е 28-годишен пастир. Задържан е евентуалният извършител, местен арендатор, за когото е работила жертвата. Радослав Янков постигна най-добрия български резултат на Олимпиадата в Пекин. Това са късните новини по света и у нас. Здравейте! Голям пожар е избухнал в зеленчуковата борса в Петришкото село Карналово. Към момента няма данни за пострадали. Повече обаче очакваме сега да разберем от Антония Сукалинска, която е на мястото. Здравей! Добър вечер. Огънят на зеленчуковата частна борса в село Карналово е пламнал към 20 часа и 30 минути тази вечер, като на сигнала веднага са се отзовали екипи от пожарната служба в Петрич и Сандански. За около 2 часа и половина те са успели да потушат огъня. Показваме ви как изглежда борсата към момента. Щетите тук са наистина за стотици хиляди левове. Около 1000 квадратни метра са изгорели, или 12 клетки, като 8 от тях са били пълни с стока. Не е ясно откъде точно е тръгнал огъня, но това е третият пожар на частната зеленчукова борса в село Карналово за последните 2 години. Някои от местните хора смятат, че пожарите са умишлени, други обаче смятат, че всичко това се случва заради небрежност, проявена от собственика на частната борса, на която хората, които наймат халета тук, плащат наем. И някои от хората, които са пострадали тази вечер, се заканиха, че ще си търсят правата по съдебен път, за да бъдат компенсирани. Григорий Лиев е наемател на няколко клетки тук и ни разказа, че 250 хиляди са загубите му само от този пожар. Той беше засегнат и при първият такъв, който пламна през месец май 2020 година. 4 месеца по-късно отново имаше пожар на същата тази част на зеленчукова борса в Карналово. Причините за пожара днес те първа ще се изясняват. На място все още има 2 пожарни екипа, които остават тук, докато се уверят, че огънят е напълно потушен. Благодаря ти, Антония Сукалинска, за поредния пожар в зеленчуковата борса в село Карналово. И още от деня. Конституционният съд реши, че правосъдният министър може да иска от Висшия съдебен съвет предсрочното освобождаване на главния прокурор. 3 часа по-късно министърът на правосъдието Надежда Йорданова обяви, че ще предложи на Висшия съдебен съвет да освободи извънредно Иван Гешев. Пред БТА главният прокурор изрази надежда, че няма лична политическа вендета срещу него. Конституционният съд е взел решението си единодушно с 10 гласа за. 11-я конституционен съдия Янаки Стоилов не е участвал в гласуването. Причината е, че по негова инициатива като служебен министър е образувано самото дело. Какви са мотивите на конституционните съдии и какво е значението на това решение, обобщава Иво Никодимов. В решението си Конституционният съд отбелязва, че правото на правосъдния министър да предлага предсрочно прекратяване на мандата на председателите на върховни съдилища и главния прокурор не накърнява независимостта на съдебната власт, нито разделението на властите. Според конституционните съдии, предложението не обвързва Висшия съдебен съвет и той самостоятелно преценява фактите при взимането на решение. Правосъдният министър коментира, че решението е очаквано. Според Надежда Йорданова, сега Висшият съдебен съвет ще трябва да разгледа по същество предложението за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор. Аз в качеството си на министър на правосъдието ще приложа тази хипотеза, ще продължа действията и на предходни колеги преди мен и в резултат на анализ на
действията и бездействията на главния прокурор въз основа на конкретни сигнали, но не само. Ние ще продължим съответно, ще започнем съответните процедури, ще ги продължим. Според Йорданова, в Министерството на правосъдието са постъпили сигнали както от граждани, така и от неправителствени организации за нарушения на главния прокурор, които са основания за предсрочно прекратяване на мандата му заради уронване на престижа на съдебната власт. Ние работим по тези сигнали, преценяваме внимателно кои от тях действително заслужават да бъдат внесени в пленарна на ВСС и кои не би следвали. Правосъдният министър не се ангажира със срок, в който ще внесе предложение за освобождаването на Иван Гешев от поста, но посочи, че няма да се бави. На този етап Надежда Йорданова отказа да каже за какви нарушения от страна на главния прокурор става въпрос. Йорданова очаква решението на Висшия съдебен съвет да бъде мотивирано, независимо дали ще подкрепи или не предложението. Темата коментира и главният прокурор. В интервю за БТА Иван Гешев заяви, че ако бъде внесено ново искане, компетентен да се произнесе по него е пленумът на Висшия съдебен съвет. Според Гешев, целта не е принципна, а персонална. Той обаче се надява, че няма лична политическа вендета срещу него. Няма нищо политическо в това, ние да настояваме да се спази закона. Според Йорданова, новото предложение до Висшия съдебен съвет ще бъде различно от това, което през есента на миналата година отправи служебния министър Янаки Стоилов. От Антикорупционната комисия са призовали отново в четвъртък правосъдния министър във връзка с сигналите срещу Иван Гешев. Надежда Йорданова днес не се яви в КПКОНПИ. Според нея призоваването е неоснователно. А премиерът Кирил Петков обяви, че е доволен от решението на Конституционния съд. Потвърди, че утре ще се яви в Върховната касационна прокуратура. От Белград, където е на официално посещение, Петков анонсира, че през месец юни газовата връзка с Гърция ще бъде завършена. От Сърбия премиер Кирил Петков адмирира решението на Конституционния съд. Аз съм много щастлив от днешното решение на Конституционния съд. Това беше много важно да се знае, че статута на главния прокурор вече не е само Господ е над главата му, а има процедура, където министъра на правосъдието може да внесе искания към Висшия съдебен съвет. И тук сега ще е много важна ролята на Висшия съдебен съвет, защото аз съм сигурен, че министър на правосъдието ще внесе факти, които ще са ясно показващи, че има неправомерни действия. Във Върховната касационна прокуратура утре ще внесе доста по-разширен списък с лица и случаи, които смята за съотносими към корупция. Това, което в момента аз изготвям, е точно този така списък от лица, които всички ние като българи от много отдавна говориме, че са имат потенциален риск да бъдат така главните причини за това, че сме с огромно ниво на корупция. Смята последните развити скандали около така наречените златни паспорти за политически пиар на ДПС. Не само е смешно, че партията, която за последните 4 години не каза нито дума по темата за златните паспорти, а ето сега, когато ние внесохме законопроект в парламента, изведнъж станаха така революционерите за премахване на златните паспорти. Той се срещна с президента на страната Александър Вучич, премиера Ана Бърнабич и с председателя на Народната скупщина Ивица Дачич. Кирил Петков заяви, че междусистемната газова връзка между България и Гърция ще бъде готова през юни 2022 година и че по нея ще може да бъде транспортиран азерски и американски втечнен газ и към Сърбия. На Балканите ние сме 65 милиона човека. Ако можем заедно да дигнем така границите, всички да сме част от европейското семейство, да имаме общи енергийни борси, нашите предприемачи да формират заедно компании, би трябвало да станем един от най-бързо растящите региони в Европа. Сръбският премиер Ана Бърнабич обяви, че до 2023 година газовата връзка с България ще е готова. В момента работим по интерконектора с България. Това е изключително важен проект, който ще ни осигури енергийна и газова диверсификация. Сърбия ще стартира модернизация на железопътната линия от Ниш до границата с България. В фокуса на сътрудничеството ни е и инфраструктурата. Ние приключихме нашата автомагистрала. До юни ще започнем и модернизацията на ЖП линията от Ниш до границата с България. Българската страна подкрепи още един път евроинтеграцията на Сърбия и Западните Балкани. Така че да можем да видим по-бързо нашата така добра съседка и стратегически партньор
по пътя в европейската интеграция. В Белград, където разговаря още с президента на Сърбия Александър Вучич и председателя на Народната скупщина Ивица Дачич, Петков е повдигнал въпроси и за положението на българското малцинство. Тази година предстои преброяване в Сърбия. Ако българите, които към момента са около 18 000, паднат под 12 000, ще загубят статута си на малцинство. На извънредно заседание в Енергийната комисия бяха изслушани шефовете на ДАНС, КЕВР и на Булгартрансгаз. Причината – информацията за продадените само за 3 секунди през борсата 60 000 мегават час природен газ. Предишното ръководство на компанията беше обвинявано за подобни сделки. Сегашното обаче не вижда нищо наредно в тях. Новият изпълнителен директор на Булгаргаз знае имената на 8-те компании, на които са продадени 60 000 мегават часа природен газ и които уж са конфиденциална информация. Сред дружествата, по думите му, е и фирмата, в която той досега е работил. Защо да е конфликт на интереси? Това е анонимен сегмент. Аз единственото, което мога да направя, за да не търгувам с тази компания, е да забраня търговията с нея. Булгаргаз въобще да не търгува с нея. Според Йоцов, продажбата се е налагала заради топлото време и натрупания излишък, който е трябвало да бъде реализиран, за да се изпълнят задълженията към Булгартрансгаз и енергийния регулатор. Първо, част от газоразпределителните дружества, стопанските предприятия не работят. По-топло е, битовете взимат по-малко и топлофикациите също. Появява се един голям дисбаланс. От опозицията обаче бяха възмутени от частичния провал на изслушването. Тази комисия беше пародия, защото се оказа, че замминистъра, шефа на Булгаргаз и шефа на газовата борса нямат допуск до класифицирана информация и се наложи да напуснат. А това бяха хората, които можеха да отговорят на нашите въпроси. По думите на Добрев, който беше енергиен министър в първия кабинет на Борисов, целта на новото ръководство на дружеството е да намали влиянието на компанията, като е превърна от обществен доставчик в обикновен търговец. Моята прогноза е, че до края на годината дела на Булгаргаз ще остане наполовина, както и обществото ще плати, вероятно с между 250 и 500 милиона лева повече за газ. Обстойна проверка на случая с продажбата на синьо гориво отново поиска и председателят на АБВ Румен Петков. Кой е определил цената? Купувача или продавача? Създава се впечатлението, че цената в огромна част от сделките е определена от купувача. Тоест не Булгаргаз е извършвал продажби, а определени компании са извършвали покупки на заявени от тях цени. И ако това е така, трябва да се каже публично. В момента продължава проверка на ДАНС по случая, стана ясно след днешната енергийна комисия. И към ситуацията по границата на Украина. Случващото се там е предизвикателство за евроатлантическата сигурност и има значителни негативни отражения върху българската сигурност. Това каза военният министър Стефан Янев по време на годишната конференция на началника на отбраната. Той посочи, че тепърво ще се решава дали американски военни ще се включат в батальона, който страната ни ще сформира в отговор на ескалацията на напрежението между НАТО и Русия. Напрежението в региона и способностите на въоръжените ни сили за бърза реакция бяха основна тема в изказването на военния министър пред генералите. Случващото се около границите на Украина е предизвикателство за евроатлантическата сигурност и има значително негативно отражение върху нашата национална сигурност. Концентрирането на руски войски в непосредствено близост до границата с Украина нагнетява напрежението, повишава несигурността и дава стратегическо предимство на Москва за постигане на своите политически цели точно в духа на реалната политика. Искам още веднъж да подчертая, че никой по никакъв повод не ни налага решения, свързани с нашата сигурност. В съюзен формат решенията се взима след консултации и с консенсус. Янев обясни защо България ще се възползва от съюзнически военнослужащи и въоръжение за попълване на батальонната бойна група, която ще изградим в отговор на украинската криза. В състава на батальонната бойна група трябва да има артилерия с калибър, какъвто ние нямаме на въоръжение в българската армия. Тоест, това е един от елементите, който ще бъде по съответните военни канали, ще бъде направено запитване и съответните разговори с други държави членки от НАТО с тенденция този дефицит да бъде попълнен. Военният министър и началникът на отбраната заявиха, че основната цел на политическото и военното ръководство на министерството е да се повишат средствата, отделени за отбрана, спрямо ангажиментите ни към НАТО. Колективната система за сигурност не означава, че страна членка на Алианса може да осигури
своята отбрана за сметка на разходите на другите съюзници. Принципът е солидарност. Солидарност в разходите на отбрана съгласно брутния вътрешен продукт на страните, както е прието минимум до 2% на този продукт. Пред парламентарната комисия по отбрана Стефан Янев посочи, че в новия бюджет на Министерството са заложени 50 милиона лева допълнително за боеприпаси и повишаване на бойната подготовка и още 100 милиона за изграждане на тежка механизирана бригада по стандартите на НАТО. В разчетите са предвидени средства за бойната батальонна група. На разговорите си в Москва френският президент Еманюел Макрон е получил уверение от домакина Владимир Путин, че няма да има ескалация на кризата край границата с Украйна. Кремъл обаче отрече да са давани гаранции. След Москва френският лидер посети Киев за разговори с украинския президент Володимир Зеленски. Налице е обща решимост за прилагане на минските споразумения, констатира френският президент след разговорите си в Киев. Постигането на решение по настоящата криза ще отнеме месеци, отбеляза той и повтори, че руският президент го е уверил, че няма да предизвика евентуална ескалация. Нашето желание през следващите седмици и месеци е ситуацията да се стабилизира, така че чрез нови механизми за гаранции отново да се ангажираме с трайна деескалация. В този контекст спокойствието, което показвате, разумът от всички участващи страни на думи и дела са незаменими. Домакинът Зеленски заяви, че в близко бъдеще очаква преговори Русия, Франция, Германия за решаване на конфликта в източна Украйна. Същевременно той призова Владимир Путин към конкретни стъпки за намаляване на напрежението. Не вярвам много на думи, затова мисля, че всеки политик трябва да покаже своята откритост чрез конкретни дела. В нашия случай това са стъпки към деескалация. По-рано руският лидер намекна за постигнат известен успех в преговорите. Според него някои от предложенията на френския държавен глава може да изградят основа за бъдещи общи действия, но е още твърде рано да се говори по въпроса. Френски представители съобщиха пред репортери, че на срещата Русия се е съгласила да изтегли частите си от Беларус след края на общите учения край северната граница на Украйна. Кремъл отрече да има споразумение, но посочи, че в даден момент руските части все пак ще бъдат изтеглени. Владимир Путин повтори предупреждението, че ако Украйна се присъедини към НАТО и се опита да си върне със сила анексирания Крим, то Европа ще се окаже въвлечена в мащабен военен конфликт против своята воля. Общият военен потенциал на НАТО е несъпоставим с руския. Разбираме това. Но Русия е сред водещите ядрени сили, а в някои съвременни технологии изпреварва мнозина. Победители няма да има. Единство за санкции срещу Русия при нахлуване в Украйна изразиха Германия и Съединените щати. Олаф Шолц разговаря с президента Джо Байден в Белия дом за първи път като канцлер на Германия. Ние сме абсолютно единни, няма да действаме различно. Ще предприемем едни и същи стъпки и те ще бъдат много, много болезнени за Русия. Америка твърдо вярва, че Германия е невероятно надежден съюзник и водеща физическа сила в НАТО. Това първо. Второ, ако някой си мисли, че Северен поток 2 ще тръгне при руска инвазия, това просто няма да стане. Тази вечер в Берлин Олаф Шолц посреща президентите на Франция и Полша на среща по кризата около Украйна. Германия, Франция и Полша са единни в целта си за запазване мира в Европа, заяви тази вечер германският канцлер Олаф Шолц. Лидерите на трите държави от така нареченият Ваймарски триъгълник тази вечер са в Берлин, за да обсъдят начините за деескалация на напрежението, породено от струпването на руски войски по границата с Украйна. Шолц се завръща от Вашингтон, където разговаря по темата с американския президент Джо Байден, а френският държавен глава идва от Киев и Москва. Той се обяви за изискващ диалог с Русия като единствен път към мира в Украйна. Полският президент Анджей Дуда изрази увереност, че деескалация е възможна и също подчерта, че усилията на европейците трябва да доведат до избягване на война. Другата седмица в Киев и Москва отива и германският канцлер Олаф Шолц. Разговорите ни точно в този момент са от голямо значение, защото сме единни около една цел – запазване на мира в Европа чрез дипломация, отправяне на ясно послание и готовност за отговор в един глас. Според мен се намираме в най-трудната ситуация за НАТО и Европейския съюз от 1989 година или поне в най-трудната за Централна Европа и Европа от началото на 90-те. Трябва да намерим решение за избягване на война. Това е най-важната ни цел.
Мирът и стабилността на европейския континент са нашето съкровище и наш дълг е да ги запазим. Второ, консолидация и защита на единството на европейците и съюзниците. Трето, защита на принципите, които изграждат нашата Европа през последните 30 години и най-вече запазване суверенитета на всички държави, на тяхната териториална цялост и на нашите ценности. И отново у нас с една криминална новина. Убийство потресе жителите на община Антон. Жертвата е 28-годишен мъж, който е работил като пастир в селото. Вече е задържан евентуалният извършител, местен арендатор, за когото е работила жертвата. Това обявиха от окръжната прокуратура. Убийството е извършено в късните часове в неделя. Пристигналият на място екип на спешната помощ само констатира смъртта на мъжа. По тялото му са открити множество следи от насилие. 28-годишният Иван Доганов е издъхнал на метри от дома, в който е живял. Безжизненото му тяло е открито от група младежи на тази улица. Отскоро живее тук, той е жител на Коприщица. Овчар или пастир, не знам как точно каква професия е изпълнявал в тази дейност. Колкото знам и съпругата му не е от тук. Следите водят разследващите към работодателя на жертвата. Местен арендатор. Срещу него е повдигнато обвинение за умишлено убийство. Извършена е аутопсия на тялото. Данните са, че е починал от вътрешен кръвоизлив и мастна емболия вследствие на множество наранявания по цялото тяло на пострадалия. Местните са потресени от случилото се. На няколко деца, смисъл момичета, са им забранили да излизат и явно има страх. А днес се стига и до задържането на още един заподозрян в престъплението. Днешния ден около обяд е установен и е задържан за 24 часа по закона за МВР. Мотивите за жестокото престъпление остават неясни. Очаква се дали прокуратурата ще повдигне обвинение и срещу втория задържан. И за финал към спортната новина на деня. Радослав Янков постигна най-добрия български резултат на Олимпиадата в Пекин. В паралелния гигантски слалом в сноуборда той стигна до осми на финалите, но отпадна от шампиона Бенемин Кара от Австрия. В третото си участие на Олимпийски игри Радослав Янков постигна най-доброто си представяне в най-престижния зимен спортен форум. След като през 2014 в Сочи и 2018 в Пьонгчанг българинът не намери място сред най-добрите 16, днес той стори това в снежния парк Гентинг край Чанцзякоу. Нашият сноубордист преодоля квалификациите с грешки по синьото трасе, но и със страхотно каране по червеното и влезе в директните елиминации с 15-то време. В осми на финала Янков завърши с 36-тотни зад Бенямин Карал, който след това грабна златния медал в дисциплината. При дамите чехкинята Естер Ледецка дублира титулата си от преди 4 години. Просто ценям много всичко, което ми се случва сега, защото имаше вероятност въобще да не мога да продължа преди тази операция. Не се знаеше след това за колко време ще мога да се възстановя, но въпреки това си влезнах в сезона, имах си най-лошо класиране няколко пъти в финалите. И сега съм на Олимпийски игри и успях да влезна в 16-ката. Това си е много голямо постижение за мен. Благодаря на Господ, че успях. Такива бяха новините, посветил нас към този час. Още ще намерите на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни. Спокойна нощ!